правилник. Господин председател, мисля, че това е редно и правилно. Най-отдалечените предложения да се гласуват първи по време и след това редакциите на това предложение, което е на управляващата коалиция. Благодаря. Да, благодаря ви. Така, пак са основните предложения, които трябва да изчерпаме редакционните. Така и започнахме. Така ще ги довършим редакционните. Вече като се оформят основните с приетите евентуални редакции, преминаваме към основните по... Разбрах ви, да, но... Така. Продължаваме с предложението на... На господин Цонев. Извинявам се. Гласуваме редакционното предложение на... Ама защо той има реда, не се променя според предложенията за гласуване по 62? Не се променя. Така е, господин Ненков, но когато говорим за основните, първо трябва да изчерпваме редакционните и вече като те са, когато основните са с приятите редакции, оформени и готови за гласуване, тогава отиваме на основните предложения по реда на постъпване. Твърдо съм убеден в това. Първо трябва да изчистим редакционните, за да се оформят крайните варианти на решенията и те вече... И тогава вече гласуваме основните. Така, гласуваме предложението на Йордан Цонев.